и някой пусна Prodigy и ми напълни душата. Аз ще ходя да поздравя кой. Така. Кой пусна Prodigy да му се изкефа и да му кажа, че го обичам? Ти ли го пусна? А ти си на 1/3 от възрастта ми и пусна Prodigy. Това е велико, брато. Стримвам на живо в Twitch. И ще кажеш здрасти на Twitch-а. Не, но как се казваш? Има ли бакшиши? Чакай, ти не беше ли на колелото преди малко да направи един трик? Не. Човек един пичага направи бати трик и излезе точно към тебе на едно колело. Чакай сега, исках да поздравя пичагата. Това е първата касетка, която си купих като дете много отдавна. Коя година? Знаете ли да снимам? Снимам. Коя година? Копеле, хек с мълчугани и слушам Prodigy. Това е велико. Това е бати добрия експириенс. Сега ще ти кажа коя година. Бях първи клас, брато, аз съм 8-7. Това значи... Да, не ми личат, нали? Ей! Краката ми още съществуват, бе, бате. Извинявай, мой само за малко да не ги мешаме музиките с Prodigy-то или... Това е велико, разбираш. Това ми е първата касетка. Това фана ли го? Джонката чат се върна в тинейджърските години. Фана ли го ниското, бе? Фана го, да. Много добър си, бат. Колко е яко, не съм цъкал хек от малък, бат. Ти мога да отдалечиш и да фащаш целия екшен, ако искаш. Чат, а вие чувате ли? Те чуват ли Prodigy-то? Чувате ли Prodigy чат? Вие стримвате? Да, бе, на живо сме в Twitch-а. Той знае какво е Twitch, дайте му микрофона. Ти знаеш как да тролваш в Twitch чата, затова ще сложи един от микрофоните и мога да кажеш. Ще сложи микрофон ли? Да, виж чата е тук. Моля, кам пусти като Можеш, ама само капа. кажи N-word, моля те не кажи N-word. Не, никакъв N-word. Без гадните. Просто капа, брат. Само без Какво гадните. става чат? Така. Добре, бро, какви Twitch канали си гледал до сега? Брат, No Thanks, Готика, такива геймърски неща, брат. Някакви everyday неща не гледам. Аз по принцип бях геймърски неща, но осъзнах, че everyday и IRL нещата са доста по-гледани. Дали вие колко правите? В момента са 130 човека. Топ. 130 човека. Изкачайте всички на Кристал печаги. Да, бе, аз това им казвам. Човек, виж, само един вюър ме е снайпнал. Матеото, братле ми е... В Twitch какви неща не може да кажа, да не ги кажа? N-word и gay F-word. The N-word and the gay F-word. Ако кажеш българската версия, ще ти направят ли проблем? По-добре не, брат. Дай да не сме турбоскандални. Защото 2024 сме, сеща, преди беше друго. Преди някакви неща си ги казахме за здрасти, братле. Чат, ако сте чували за група Голиат, изкачайте на концерт на 3 август, така. Пичагата плъгва, ти добрия. Така, плъгнете, който иска си каже инстаграма, няма грижа. Кой спря на аварийки, за да ви гледа? Не, инстаграма ми е кринч, не трябва да е за хора. Чат, че спря на аварийки, за да гледа стрим. Ти доброто. Що не пускате стримове и в TikTok, за тъшака? Между другото, някакъв мултистриминг, ако има между Twitch и TikTok. Има ППЦ. Те го измислиха го преди някакво време. Няма да питам колко в момента, колко зрители гледат в момента? 100 и колко? 130. Да. Ти си давай. Но дойдох да слушам Prodigy, не да ви снимам за безплатен контент. Просто толкова ми кефи това, че сте го пуснали тук и че мога да съм в центъра на любимия си град, брат, и да слушам най-якото нещо. Първото нещо. Копале, това ми е... чакай така, коя година? 8-7, значи 94-та си я купих тази касетка. Първата ми касетка, заедно с на Offspring Американа. Купих си Prodigy Fat of the Land и Offspring Американа. И това ми бяха първите две касетки, брато. Това слушал ли си го? Направо как можа да го спреш? Добре, Prodigy-то свърши, аз ще си хода. Много ви благодаря за хекчето, бро. Извиняй. Awkward thing, we did the awkward thing. Добро е много. И то дъбъл. Аре, още едно кикване и съм. Чао.
Ти какво пусна, бе? Мен направо уби целия вайб с това. Чули, бе, добре. При масата так, Айде, бай, момчета. Сега на къде бяхме тръгнали? В този гимбал пак. Гимбал пак се е бе. Гимбал, що се е беше? Това е малко. Как си набора? Бате всичко е. Играх хек с децата, някакви пичове ме нагърмяха. Сега искам да седна и да пуша цигарка. Или да пуша цигарка с някакви